Здравейте! Аз съм Димитър Динчев, съсобственик и управител на DL Solutions MultiBG. Днес сме в Слънчев, Пловдив, един от любимите ми градове, и ще ви представим един тристаен апартамент в комплекс Royal Garden. Започваме от Започваме от хола и кухнята. Съответно това е едно помещение, като квадратурата на хола е около 20 квадратни метра. Съответно общо с кухнята стават около 44 квадратни метра. Имаме доста просторен хол и сега ще ви го покажем. Започваме с кухнята. Както знаете, всички корпусни мебели са доставени и монтирани от DL Solutions. За кухнята сме използвали боядисан MDF, а дървесните декори са ламинирано ПДЧ. Имаме остров, който е доста голям, 2,60 дължина и 75 см ширина. Тук обитателите на апартамента са сложили само 2 столчета, но имайте предвид, че могат да седнат 4-5 човека на този остров и да си дават на здраве вечер. На самия остров имаме 12 чекмеджета. Кухнята съответно има всички нужни неща, това е ясно: фурна, котлони, мивка, абсорбатор, съдомиална, и имаме допълнителни 4 чекмеджета в кухнята. Като плота на кухнята е термоплот, но гърба и плота на острова са технически камък. Дизайна на апартамента е на Triarch дизайн. Те са проектирали и осветлението. Можете да видите, че осветлението е, бих казал, семпло. Имаме осветление над бара, над острова, над масата за хранене и съответно над зоната за релакс. Нека да ви разкажа нещо интересно за ламперията. Това беше доста голямо предизвикателство за нас, защото общата квадратура на ламперията е над 15 квадрата и е направена от над 60 триъгълника. Доста трудна за монтаж. В зоната за хранене имаме още едни лампери, които върват по стената. Там се скрива радиатора за отопление, минават по тавана и свършват на другата стена, където също е скрит радиатор за отопление. Продължаваме към зоната на телевизора. Имаме диван, TV шкаф, като шкафа също е от ламинирано ПДЧ. Но какво е интересното тук? На стената имаме тапицирани панели, т.е. това е плат. И продължаваме към един специален шкаф. Клиентът е голям фен на музиката, обича да слуша грамофонни плочи и изискването беше да има къде да си складира плочите. Ето го и шкафа. Тук нещо интересно за кухнята е, че сме продължили страницата на хладилника до края на стената. Това е от около и над 5 квадрата фрезован MDF. Интересен детайл. И освен радиаторите за отопление, в апартамента имаме и климатици за охлаждане. Те пък са монтирани от iKlima. Нека да кажем няколко думи и за подовите настилки. В коридора, баните, мокрите помещения и зоната на кухнята е положен гранитогрес. Навсякъде другаде имаме ламиниран паркет. Нещо много интересно за този апартамент е, че таваните са с височина 2,80. Както виждате, има картон на доста места, където е ламперията, съответно няма. Ще видите и другите помещения. Сега продължаваме към антрето. То е с големина от около 11 квадратни метра и сега ще ви го покажем. Тук имаме на входа на вратата гардероб с място за сядане, тапицирано. Същия плат, както
портативи шкафа в хола. Имаме съответно ламперия, която върви от стената по тавана и свършва в тапицираната част от другата страна. И съответно от антрето са разположени двете спални. Едната е основна родителска спалня, а другата е пригодена за детска стая. Нека да видим родителската спалня. Самата стая е с големина от около 18 квадратни метра, което е доста просторно за българските стандарти. Какво имаме тук? Пак акцентните ламперии, които върват по стените и по тавана на помещението. Имаме тоалетка. Имаме цял тапициран гръб на стената, който е до 2,80 горе. Съответно, плата е същия, който е в шкафа на телевизора и в антрето. Много е уютно по този начин направено. Имаме и много интересен гардероб. Плъзгащи врати, които са фризовани на фигури и според мен това е доста интересен детайл. Какво е хубавото друго на тази спалня? Има си собствен дрешник и собствена баня. Дрешника е около 5 квадратни метра, изработен е изцяло от ламинирано ПДЧ. Естествено, DL Solutions сме го слагали. Може да погледнете. И от тук виждаме и банята, която е към спалнята. И сега преминаваме към детската стая. Насам. Детската стая е близо 20 квадратни метра. И сега ще покажем какви мебели сме направили за нея. Имаме детско легло, което е направено от масив. Конструкцията е от масив. Отзад също имаме тапицерия, подобна на тапицериите в другите стаи. Гардероба е съчетание от ламинирано ПДЧ и боядисан MDF. Естествено, гардероба е в малко по-детски стил, вратите наподобяват планини. И тук, както може да видите, дизайнерите, а и клиентите предвидливо са оставили едно второ свободно място, ако дай Боже някой ден имат второ дете, за да можем да сложим второ легло в апартамента. И ако завъртим насам, ще видим същия акцент по стената, ламперията, която върви до тавана и бюро за детето, което да извършва различни дейности. Извън детската стая, в апартамента имаме мокро помещение, където са пералня и сушилня. Имаме и втора тоалетна. Сега ще ги видите. Достатъчно голямо перално помещение, сушилня, пералня и гардероби за съхранение. Може да поберете всичко нужно. Помещението е около 6-7 квадрата. И съответно ще ви покажем банята. Шкафовете в банята са изработени от фурнирован MDF дъб. Отгоре имаме технически камък, нямаме притеснение за водата. Имаме и мъх поставен над мивката и под огледалото. Днес сме към края на епизода, но ще ви покажа още няколко интересни неща и приключваме. Тук имаме един виноохладител за феновете на виното. Камина, облечена с технически камък, която е много готина, особено през зимните месеци. Съответно, няма да пропуснем и хубавата гледка, която има. Сега сме към края на следобяда и слънцето вече се скрива, но през целия ден почти в стаята влиза слънце и е много светло и уютно. И така, приключваме епизода. За съжаление, аз трябва да напускам Пловдив, но в коментарите, ако имате въпроси за цялостната реализация на апартамента, ако искате да ни питате нещо, не се колебайте, пишете ни и не забравяйте да се абонирате за канала, за да ни подкрепите и да правим видеа за напред. Благодаря ви и до нови срещи!